Отминаха още дни, парламентарни избори белязани с компромати, доноси и клевети. Но работата на доносниците не спира. Сега тя кипи с още по-голяма сила. Млади доносници от всички партии продължават светлото дело и с комсомолско дразновение пишат донос след донос. Политици-ветерани с агентурно минало предават своя челен опит на млади политици с агентурно бъдеще. Организират се манифестации и конгреси, на които се четат най-добрите компромати, а авторите получават престижни награди. Но лесно ли е да печелиш такава награда? Не! Трябва дълги часове на търпение, наблюдение и подслушване на телефона. Млади депутати влизат в новите си просторни, светли и хигиенични жилища, които са изпълнени с много микрофони, много бръмбари и подслушвателни устройства. Слушай и ще бъдеш слушан е повелята на партиите. Младите депутати се подслушват помежду си, а по-нататък може да чуе и народа. Осъзнали своите сили, те вървят в стройни редици. Девизът на доносника е: доносници от всички парламентарни групи, обединявайте се, защото истинската цел на българския политик е: нещата трябва да се променят така, че да остават същите. Слава на партиите! Слава на доносниците! Слава!